Бах си къв зверски байр е тука и вятър има много як. А, кокел камион. С полска регистрация влекача, но дали е българин или е поляк, не се знае. Аз отивам към Сента Волт. Обаче 110 км има до там. А имам час и 15 минути. В никакъв случай няма да стигна. В момента е 3:20. Тъпанарска работа, тъпанарска. От петък го чаках тоя контейнер. И днес в 12 часа успях да го извада. И това по вина на спедицията, с която бачкам. Защото не са ми направили апоинтмент. А от 2 часа ми беше товара. Тъпа работа. Някакво много некомфортно е времето. А какво се прави? Превишавате ограничението на скоростта. Е, сам извънна някакъв испански. Но не, плюс 33, това май е Франция. Такова ме пита някакъв за работа. Вика, има обява, твоя че търси шофьори. И аз му обясних, пич, не искам да чувам за шофьори. Не искам, това племе така съм го намразил, че не, просто не ще чувам за шофьори. Е така съдат са в момента два камиона, свободни. Но нямам нерви. Некой, който си мисли, че мога да забогатее, като купува камиони и му бачкат разни такива, които да му диктуват как да си върти бизнеса, много са ми забавни. То между другото, на Баяна Рот им дойде къла. Е, сега се разпродават сумати камиони, транспортни фирми. Ева, в Фейсбук има една група, аз имам камион. Са пак имаше обява днес, като четох. Продавам транспортна фирма. И питат го там, що продаваш? Еми не потръгна, защото всеки тръгва тук с големия черпак. Ще става милионер, да знам си какво. По шофърските форуми поне постоянно се коментира. Чурбетата им викат на собствениците на фирми, от чурбаджия, чурбета. Чурбетата всеки месец си сменяли любовниците, всеки месец си сменяли бентлитата и поне се надлъгват олигофрените по шофърските форуми и всеки вика, сега купувам един камион, ставам милионер. Много вече плакаха, защото то бизнес инвестираш милиони, които и аз се върнат, и аз не се върнат. Това е много рисков бизнес, много рисков. Това не е търговия, примерно. Купиш нещо и ти седи в склада, като не мога го продадеш, днес ще го продадеш, утре, ако ще да е с малка печалба, ако ще да е на загуба, пак ще го продадеш. Ако не е някаква бързо разваляща се стока, нали, храна, примерно. Тако. Обаче аз лично бих си отворил една кръчма с много по-голем кеф, отколкото да върта транспортен бизнес. Аз си карам камион, защото
Това е единственото нещо, което ми достава удоволствие и просто ме кара да се чувствам жив и пълноценен и добре. Да, за пари го правя, естествено, но го правя, защото ми носи удоволствие. А тия, които тръгват да го правят заради парите и очакват да станат някакви милионери от тази работа, в така заблуда дълбока живеят, че не е истина. И малко по малко се осъзнават, ама тъпото е, че за тия последните 15-20 години е такива много разказаха играта на транспортния бизнес. В момента камионите в България върват на под цената на такси. А в таксито нямаш никакви инвестиции. Купуваш си някаква кола там за 5-10 хиляди лева. Даже то няма и такива. Те за по 2-3 хиляди лева такситата те обикалят в България. Плащат някакви смешни там месечни такси за CDP, примерно, или там за някакви вноски на нещо си, което няма нищо общо с камионджийството тук. На леката кола годишният данък и е някакви смешни там 150-200 лева. Гражданската отговорност и тя толкова. Тук годишният данък ти е над 1000 лева, гражданската отговорност ти е 4600 и това при такива съмнителни застрахователи, които не се знае ако стане нещо дали ще платят. Повечето не плащат, да? 90% от застрахователите не плащат ако стане нещо. Са, тия скъпите, Алианс, това, онова, там гражданската отговорност ти е 6-7 хиляди лева. Това майната му. Така, тук е ми звънна. Аз му викам, бе, влизам във Франция, защото много лошо почна да го чувам, той вика, ще извънна пак. Ала, его не е звъннал. Явно ме е разбрал, като му казах, че не ще чувам за шофери повече, защото на какви ли не съм попадал, ма такива уникални олигофрени. Ти е бедна фантазията. Така, 3 часа и 23 минути съм карал до тук. А имам 100 км до адреса. Никакъв шанс. Защото тук, що годе, поддържаме някаква скорост. После от Мец надолу става страшно. Се влачим бавно. Що звънка то детектор така? Трябваше да спра тук на Аудито или на Лидъла. Между другото,
Оня ден в петък, днес е понеделник. Петък купих в кенчета такива различни бири и едната даже снимах клипче Империал Ипа. Много интересен вкус. Не е истинска бира такава. Пак е ментак, но много по-готин от всичко друго, където до сега съм опитвал бутилирано да се продава. Всъщност единствената истинска бира, където съм пил, е в Брюксел, в едно заведение. 11 евро струваше халбата. Обаче някаква фантазия, като амброзия на живот, направо е така пиваш и все едно се храниш. Тя първо гъста, така мътна, не е филтрирана бира. Истинска, без консерванти, абе уникална. По-миналата година с жена ми, там за Великден бехме тука. И в това същото заведение, па миналата година, за 14 февруари, жена ми беше тука, отиваме и му обяснявам на тоба. Викам, миналата година пих страшна бира, и той вика, а те наредени е така кранове за наливна бира. Е, вика, кажи къв модел. Ме, викам, откъде знам, викам, дай три различни, напълни там от три различни тако, ни една не беше такава, като по-миналата година, където бех провал. И Плевенски ман, сега ще си погледна километража. Върно си го погледна. Така. Бирата е нещо много... В смисъл, истинската бира. Едно време при комунизма, аз тогава не пиех. Аз през живота си бях пил една бира. И ме беше фанал, защото аз не пиех никакъв алкохол. Аз и сега твърд алкохол не пия. Пия бира. Но тогава... Това при комунизма, тогава всичко беше истинско. Нямаше консерванти, нямаше химии. Бирата си беше истинска, киселото мляко беше истинско. Абе, всичко беше истинско тогава. За разлика от сега. Та тогава си спомням, че бирата на третия ден фашаше в бутилката отгоре една матилка, така като тапа ставаше. И... Какъв зверски вятър. И то ще си погледна километража са. Така с бирата. Та готината бира я купих от Лидъл. И... Горе-долу цената беше разумна, защото другите където са, те са около 3 евро бутилката, 750 грама. И това са тия ефтините бири, да, има и по-скъпи, купувал съм и по-скъпите. Абсолютно същия ментак, като по-ефтините. Но тая ипата, Империал Ипа, много ми хареса вкуса. И е, само ще я спра тук на Лидъла. Да си купа 10 бирета. Даже не 10, ами 20. И така. Какво снимаш сега? Ай, вандата. Ай, много весело юмната. Некво е мътно времето такова, не се ския нищо, сумрачно е
Иначе 3 часа без 4, без 6 минути. Тук в България 4 часа без 6 минути. Уха! Ай, бандата! Ай, днес е понеделник, следобед по никое време. Слизаме надолу към МЕЦ. Това е А52, магистралата. 50 ли? А30, аз по 50. А30 се води това. Ай, много си тъп, бе. Фактически аз само магистрала 1 е между Лил и Париж. Не, я знам, в смисъл знам да е шестица, петица, тия десетката надолу за Бордо, тия ги знам. Ама тия другите изобщо не им знам номерата. Не ме интересува, не, изобщо не си правя експерименти да запомням неща, където нямат никакво значение. В смисъл аз го знам като път, откъде минава такова, ама номерациите изобщо не им знам, изобщо. А има колеги, между другото, като почна да цитират, караш до там, на еди кой си изход, фашаш еди кой си. Как помните такива работи, бе? Ай, дайте газ да е. Глей сега, тръгнаха некои колеги коли да изпреварват Аврам. И... изпревари го с 300. Зора, меги, колко се наредих отзад, тая то ще излиза с аудито. Изпреварваме, бе. Добре, как му ослека кола и кара с 90. Айде де, айде де. Затова не трябва да се пуска никаква аванта на тия олигофрени с колите. Минаваш си в лява талента и да чака там отзад тапанара. Сега и Аврам ще си погледне километража. Така. Аре, бандът, много весело и умната. Сега минаваме МЕЦ. От МЕЦ тръгваме там посока Страсбург. Обаче там 20 км след като се отбиваме, излизам от пътя и карам по национала. Защото 16 евро взимат. В смисъл на връщане, когато съм натоварен, ги дам тия 16 евро за магистралата, ама сега като съм празен, и има там един тотал, където е почти раздаят цента адбулто, а си сипа, че половината ми адбул го няма. От известно време само във Франция си сипвам адбул, защото е на 49 цента. В Белгия насекъде е 99 цента. В Люксембург също е 99 цента. А в Франция е 49. 50 цента. Половината.
Некой беше писал, че във Франция има на места и много ефтино, по 20 цента литъра Адбул. Защото Адбулто е вода, 33% на разтвор на амония василитра. Или карбамитли, не знам от кое, не знам кое беше с по-високото съдържание на азот. Или карбамит, или амония василитра, едно от двете. От това правят Адбулто. Аз едно време, много отдавна беше. Защото една турба карбамит ти е 5 лева ли, нещо такова. И взимах я така в туба 10 литрова вода, сложа 3 кила карбамит, напълна я с вода и тя е така, като се клати, защото той по-бавно се разтваря. Ако го сипеш директно в казанчето, където е зад буто, то се оттаява и не може да се разклимбичка, така да стане хомогенна сместа. И затова е хубаво в туба да си го разбъркаш, тогава да го сипеш. Айде да, айде да! Ах, какви сте олигофрени! Ай, Иван. Аре, много весело. Понеделник. Така. Ако има нещо интересно, ще снимам.